Днес трябваше да покажем едно интересно видео, което го готвим от миналата седмица. Обаче, преди 2 часа в 4 часа след обяд, един мой познат в социалната мрежа ми каза, имам един много интересен клип, искаш ли да ти го пусна? Аз викам си, кой знае каква глупост е. Я го преди да го видя. Сладко коте целува господарката си, примерно. Примерно, да, хипотетично. Добре, не се ригавете. Изпраща ми това видеото и наистина бях доста така изненадан, шокиран. Действието се развива на автомагистрала Струма. Момчетата са студенти и си прибират от лекции в Благоевград, при което пътуват към София и се натъкват на една уникална гледка. Ето я. Това наистина. Това в България може да се случи там. Види тавата как ще удари. Това е в насрещното движение посока София. Тя се движи в лентата, която посока кулата, но понеже е в насрещното и тя ще дойде от към София. Значи, госпожо, тя се движи към София, пристига в момента идва към София. А тази лента е посока кулата, но тя понеже е в насрещното и ще дойде в София. Разбирате ли ме? Да видим до къде ще стигне. Всичко бях виждал, но не и това. В мига, в който се изпразни платното, просто се обърне, не да кара. Това е с 100 км в час най-бързата лента. В най-бързата лента. Ма за нея е вдясна, защото тя си мисли, че е в аварийното сигурно. Да бе, да. С 100 км в час в продължение на 10 км. Забележете, 10 км и никой нищо не е направил. Стигат до едно кръгово движение, прас, обръщат се и заминават. И дори не са спрели полицаите някакви. А той се обажда на 112 и както виждате, служителката на 112 не може да разбере какво се случва. Това беше часът на Минат Цветков. Останете с програмата на Нова телевизия. От най-приятна вечер.